Част трета – ролята на кръста в култовете към слънцето, плодородието и смъртта. Защо точно кръст? Кръстът не е случайна форма. Той е използван хилядолетия в култове, които се покланят на природни сили, небесни тела и умиращо възкръсващи богове. В тези религии кръстът играе централна духовна роля. Той не е украшение, а магически и мистичен символ, чрез който се призовават, почитат и обожествяват сили, които не са от Йехова. Първа. Кръстът и култът към слънцето, ултът към слънцето е най-разпространеният религиозен култ в човешката история. Почитане под различни имена – Ра в Египет, Шамаш в Вавилон, Сол Инвиктус в Рим, Митра в Персия, Хелиос, Аполон в Гърция. Какво общо има кръстът? Кръстът с равни рамена, соларен кръст, символизира слънчевото движение по небето, изток-запад, север-юг, 4 годишни сезона, равноденствието и слънцестоенето. Това е не просто геометрия, това е космически символ, чрез който се обожествява слънцето. Езекил 8.16. И ето при входа на храма на Йехова, около 25 мъже, обърнати с гръб към храма и с лице към изток, се покланяха на слънцето към изток. Те не държаха кръстове, но поклонението към изтока и слънцето по-късно се слива в символа на кръста. Сатана знае, кръстът шешик, скрит слънчев символ, обвит в религиозност. Втор. Кръстът и култовете към плодородието. В почти всяка езическа култура съществува божество на плодородието, което умира и възкръсва, свързано с сезоните. Управлява реколтата, растежа и сексуалната енергия, е представяно чрез фалически, андрогинни или кръстовидни форми. Примери. Тамус, Месопотамия, символът му е Те, Тау кръст. Ваал, Ханаан, поклонението включва сексуални обреди, кръстовидни тотеми. Дионис, Гърция, божество на лозата, веселието и прераждането. Озирис, Египет, мъртво възкръсващ бог, често държи Ангх кръст. Всички тези култове придават на кръста сила за живот, сексуалност и растеж, но всъщност това е перверзия на истинския живот от Йехова. Трети. Кръстът в култовете към смъртта и възкресението. В тези религии се почита умиращо възкръсващо божество, точно както Тамус умира всяка зима, възкръсва, напролет Озирис, убит от Сет, съживен чрез магията на Изида Атис, Адонис, Митра, всички имат смърт и възкресение. Кръстът е използван като символ на тази смърт, не чрез вяра, а чрез ритуал. Той се рисува на чело, печат, поставя се на гробове. Вплита се в магически ритуали за възраждане и безсмъртие. Сатана подменя истината. Вместо Йехова да бъде източникът на живота и възкресението, той прави символа на смъртта, кръстът, обект на религиозна вяра,